И какво става, хора? Знаете кой съм? Бодварс БГ. И вече имам нов скин. Да, доста е годин, поне аз го доста харесвам. Нещо, което написал. И днес няма правим кой знае какво. Ами ще си построим къщичка. Между другото, ако не сте се влезли игра на Minecraft 0.13.0, една от най-старите. Това е, защото Minecraft 0.17 и 0.16 почнаха да ми крашват и ми се бъгна всичко и ми стана просто мазало. Ще почнем да се строим къщика и ще видим дали ще получи хубава или ще получи мега грозна. Не знам, ще видим. Само малко се далеча да източве. Добре. Мисля, долната част да е от кварц. Ето такова. Мисля това да е входът. Може би. Та също в предишния клип в коментарите имаше едно момиче, не му помня името, пък и не споменавам име. И предложих да снима. Тя каза, че няма време. И реших да й помогна. Тя казах да ми даде скайпа, тя ми го даде. Та ще й пратя покана, списал, казвам го да бъде в готовност за после, може би. След 15 минути някъде. Даже не след 15 минути, след повече. Защото сега точно компа не е в мен. Защото на телефона скайпа ми се бъгна нещо, не иска да ме регистрира. И ще има проблем с него. Как? Това. Значи това става така. Това са... не го махнах. Тъй ще върих. Мисля да кача малко лиани по нея. И такива лиани. Входът. Не мисля, че се получава много добре. Второ чистимаме, няма смисъл. Нали? Знам. Та, някак ще бъде ли хубаво така ги редуваме? Да, може би хубаво. Тоест това ще оставим така. Не, ще ушупим. Да видим как ще получи къщата и тогава. Та първия бук знам какъв беше. Кварц и после такова дърво. Опа. Айде. Браво. Към това как тръгнем. Тя е към... Не, но тук е дърво. Тук е кварц. Сега пак дърво. Не е така. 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 Чакайте. Сбъркахме. Оп. Да, съм така ще. Така. Така. Нали? Да. Така. Така.
Това така. Или ми съвпадат някъде тук. Да. Значи го щупим. Така. Да. Окей, ходят доста готини музичи стана. Оп! Тук така се получило доста добре. Пораснали са лиани. Ни страни, така. Значи, ето тук. Да. Тук се получава доста готини хора. Вижте скина. Много сме кефината, пък тук може да се види в 0.13-ката. Така. Мисля да почна така да правя. Може би. Аз бих 1, 2, 3, 4, 5. Елемент.